Имаш ли 20 цента, че искам да си взема някакво адекватно кафе там от Старбъкса, че тия гости не ми се пият тук от машините, бе? Само стотинки. Добро шутро, София! Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. И вие сте с шутините на седмицата. Вече сме в еврозоната, българи. През следващата година ни предстои да станем пълни членове на Европейски съюз, но на каква цена? Българското ни левче. Няма да ми се усмихва вече Петър Берон от банкнотата и оня там розовия от петолевката. А тези нещастници могат да хвърлят прах в очите ни колкото си искат. Обаче ние знаем истината. Тази една страна, на която пише стотинки, няма да ни залъже. Във всеки един обект или услуга, където трябва да се заплаща в евро. Ние ще плащаме в евро, обаче против волята ни. Точно така. Искат да завземат нашата национална идентичност, но понеже думата идентичност не е българска дума, в знак на протест ще употребяваме думата принадлежност, да не би да сме кринч. Много е важно всеки един българин да плякне дякона на бедрото си, по възможност най-близо до гениталите, колкото по-към гениталите, толкова по-голямо е уважението. 681 да замязваме на пищови по история. Пищови! Да сложи лъвче или трибагреник върху профилната си снимка, на която няма да носи обувки кавалер габровско производство, но не дейте да го съдите. Ало, човека е дюстаман! Той такива обувки тук да сте виждали да се произвеждат. Мрази габровците! И за да докажем, че сме истински патриоти, употребихме думата българин или българско поне 15 пъти по време на тази емисия. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник. Не плачи, майко, че съм бил задържан, задето хора храня по пътя. Не ридай, че бил съм възпрян и трябва в затвора днес да постъпя. Но кълни, майко, проклинай, задето съм срамно постъпил. Супа тръгнал да правя, моркови съм закупил. Добре, че има още читави хора да спрат моите набези черни. Люде тръгнал да храня с моите събратия скверни. Майце, аз съм постъпил срамно. Благотворително тръгнал да хващам. За моето деяние жално ще плащам, майко. Ще плащам. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Райна Княгиня. Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия. Горда стара планина. Как беше?